Добро утро в събота сутрин, в която аз отивам на работа и ще съм цял ден там. Тоест днес пак ще е скучен ден. Прави ми се нещо коледно, обаче изобщо ми няма коледния дух. Как се справяте вие в тези ситуации, ми е интересно. Дайте ми някакви идеи в последния момент. А сега нека моето забавление започне. We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Видяхте преди малко, бяха от фотосесийката, която имах сутринта с две девойки. Мисля, че се получиха доста яки снимки. Сега ме чака цял следобед, който прилича на доста късна вечер. Пълен с обработване на снимки. Вечерта най-после ще изляза от пещерата. След последната седмица, която беше лудница. Явно около празници това е нормално за хората да изперкват и да си харчат парите за какво ли не. Не, че аз не го направих. Да, ще изляза от пещерата. Да видим дали ще мога да си намеря пътя обратно. Днес си прекарах деня в опити да измисля подаръци за Коледа. Нищо не направих. Остават още 7 дни. Ох, да не успея да измисля нещо. Много ми е трудно да избирам подаръци за любимите хора, защото искам да е нещо уникално, яко, супер смислено. И знам, че няма особено значение, нали, колко е скъпо, обаче не знам. Малките неща се едно не ги считам за достатъчни. А сега преди да съм се спуснала в поредния следобед с обработване на снимки, нека да отворим коледния календар на ДМ. Тук са две. Още един body lotion. Какво е Сладурско? И днес е 18-ти, колкото имам спомен. Тази маска е трябвало да бъде тук. Супер! Това беше много неприятен спойлер. Колко дни остават? 19-ти, 20-ти, 21-ти, 22-ти, 27-ти. Още 6 неща. I won't sleep till you're safe inside. If you're home. Мисля, че се разболявам, което грам не ми харесва. Не знам какво да правя вече. Натъпках се с витамини и някакви лекарства, въпреки че не обичам да пия лекарства. Ох, ама сякаш не е достатъчно. We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.
иначе успях да се наям, да се нагримирам и да си доуправя косата. И сега ще трябва да сложа шапка отгоре. Супер. Супер. Поне да я документирам, докато изглежда нормално. Не обичам да закъснявам изобщо.